Добре, сега снимам. Сваля малко тази бръчка, искам да я снимам така. Малък ли? То не е лошо. Те ли? Ема пак като вчера. Толкова ще. Е, ти го измъкна. Той за мустак се е фана. Това направо го пускаме. А, голям ли е? Екстра. Ми вземай го. За какво? А, ние имаме един там. А, стига е. А, той е голям. По-голям е? Да. Супер. Супер. О, остави го точно така. Точно. Чакай малко по-близо да го видим. Чакай. Браво. Готово. Супер. Да го спирам ли? Откъде? Отгоре пак. Пак от голямото.